Бонжур и от мен, казвам се Пламен Стоянов и днес ще премахна ето този клон на тази круша, защото тук съм направил присадка дюла и по този начин ще отведа цялата сила в нея и тя ще може да се развива още по-бурно. Подрязвате и от долната страна, за да не обедите кората. Точно така. Ето. След това почистваме и заобляме раната. И намазваме с овощарска замазка. И след днешната работа тук също подрязахме и почистихме ципретата. Поздрави от мен!